последно, финално този път, наистина все пак оставаме. Не, ги въпроси, нямате ли бутонче? Бъдете кратко, просто все пак да отговорим и на Михаил Михайлов. На базата на предния му въпрос, всъщност не трябва ли академиите да имат малко по-адванст, да произвеждат малко по-адванст кадри. И сега пита всъщност, че след като пазарът се променя, не означава ли това и че академиите е добре да се променят. И реално нивото на подготовка с академиите вероятно ще се наложи да се вдигне. Имате ли планове по въпрос? Ами вижте, академиите са бизнеси. Нали? Те работят на бизнес принцип. Когато пазара се промени и стария бизнес спре да работи, те са длъжни да се променят, защото няма да оцелеят. Тоест, ако фирмите спрат да търсят тия junior developer или junior DBA или каквито и там ги произвеждаме, нали? Ние ще трябва да произвеждаме някакви хора с по-големи умения. Един от начините е да им правим някакви вътрешни стажански програми, т.е. да иземем функцията на работодателя за онбординг на junior хора, т.е. за въвличане в работен процес и реални проекти и да го направим. Ако се почувстваме притиснати, ще го направим, нали? Трудно е, аз поделих вече трудностите с това нещо, че за всеки трима човека ти трябва един тим лидер, айде един човек може да е тим лидер на много отбори, но не може да е на 200 и това нещо трудно скалира, вероятно ще търсим варианти да го правим. Но наистина това е въпрос на пазар. Имаме ли планове? Ами имаме планове, но в момента имаме по-важни задачи. Ние правихме всъщност едно такова нещо като кемп, в който събирахме едни хора, казвахме им, сега трябва да учите алгоритми, ето ви ресурси, ето ви изпита на тая дата, който го мини, ще си говорим към него, след това правихме интервюта, избрахме си едни хора и тия хора им казахме, трябва сега да учите React. Ето ви сега по един реален проект, ето ви един козаря, ето ви тим лидер за консултации, който се справи, почва работа. Просто не трябва хората, които учат и се борят за работа, да разчитат изцяло на академиите. Крайна сметка, те са и много разглезани в момента. Аз смятам, че пазара, ако се промени, то от една страна ще натисне академиите да дават повече, но ще натисне и учащите да дават повече, защото ако нямаш работа и си притиснат, ще направиш повече усилия. До странно е. Факт, така е. Всъщност, точно това имах преди и аз. Казах, че пазара в момента е доста разглезен. И това общо взето не дава форма някакъв стимул по принцип. От тази гледна точка. Но при нас, примерно, стимул е това, което виждам по света. Нали, в момента приемно съм в Плото и виждам как това се развива по един фактор, че има два дейта центъра, нали, на Microsoft. Тоест, къде отива, какви са тенденциите, правим много курсове, за да можем да покрием тези роли, които идват, които са актуални, които искаме да помогнем на българския пазар, за да може да се случи да ги има. Така че нови курсове има, нови формати също, т.е. хибриден модел, нали, онлайн, в зала и така нататък. За сега сме онлайн изцяло в България, в Норвегия сме в зала. Но това е варианта. Надявам се силно българския пазар да се нормализира повече в IT частта, да има повече стимули, да има повече конкурентност, най-вече конкурентност, защото това липса на конкуренция в пазара на работна ръка, най-вече, убива нещата много сериозно. Това не е добре за никой, защото няма стимул да се развиваш, нямаш деца вика някой, който, нали, да знаеш, че за това място се заслужава да се бориш и да знаеш, че всъщност трябва да се свършиш работата добре, трябва да постигнеш повече, защото иначе няма да се намериш работа. Това е стимул, не е за всичко, но за общото ниво е стимул. Иначе възможности в момента има безкрайни. И е добре отново всеки има визия за това къде иска да стигне и да не се води от нещата, които са да кажем, да, след 5 години искам да получавам 10 000 лева. Това може би е като, но не е нещо, което ще се даде
пълноценно усещане за удовлетворение. Надявам се това, което успяваме да се учи тук, да можем да отредем на българския пазар бързо. И трябва да ви кажа, че стимула да се върне в такава среда, когато работиш в среда, която буквално Microsoft диша на въпрека и клиентите понякога нали, са доста на колко очакваш, е доста сериозно. В пазара, което грешките в буквално в преподаването дори, в контента, в каквото и да е, са така, да, да кажем, че да са много поделени. Тази стимул да видиш как можеш да правиш това по-добре. И този стимул ни е доста сериозен стимул за развитие на цялата SEO Master Academy в бъдеще и в момента предавам всичко това буквално в българските. Така че се радвам, че нали сме заедно, че можем да го направим това. Но да, има много неща. И непрекъснато почти имам. Смисъл, в момента, който спреш да имаш нови неща, но взето пътя не е много далеч от това да... Да тръгнеш надолу. Да, да тръгнеш надолу. В смисъл, в айцето няма как да стоиш на едно място. Или вървиш напред и нагоре, или отпадаш. Нали? Нещата се раздират супер бързо, нещата непрекъснато се променят и ако искаш да си лидер, дори в една област, както, примерно, от тези изходи в тази област, не можеш просто да разчиташ на стара слава, нито можеш да спреш да се развиваш. Това се доплява цял живот, докато си в тази област. Така че, който и да иска да влезе в тази област, който е в началото на пътя си, трябва да имам предвид, че наистина става дума за много работа, за много отдаденост, и за много усилия, възможностите са крайни.